Да, ето, също няма и така. Как се качват, колко е отвратително, колко са ненормални. Луди хора. Давай. Много гадно. Какво правите, бе? Ужас, отврат. Отврат. Се трябва да ги следа и така. Това е много гадно. Нали как се навиха? Вени как се нави, не знам. Само да не драйфат. Кажи здрасти! Саша, кажи Вени, си изредал за гора. Тя чапача. Колко е високо това, бе? Бате, не знам, не искам да знам. Колко е бавно, сега изведнъж ще ги плесне. Ще ги плесне, вика? Еми, буквално. Глей са. Мале. Ужас, представям си как се чувства отгоре. Вени! Лудите сме! Братле! Не, Вени, спокойно, има още! Вика, само това ли беше? О, братле, като зави, като почна с най-скоро да вземем ужас. И са назад, сеш се? Да. Ускорява, брутално ускорява. Не. По-голяма ръката. Бацаш ги спре на средата ли? Има ли живи? Има ли оцелели? Това ли беше? Да бе, верно. Сега толкова е. Не, още има. Явно. Ужас. Брат. Силовки за камерата. Това беше. Катаре пак. Забери, ще се изтраи. Кажи го! Има ли оцелели?
Има! О, това беше много яко! Бате, ти ги дам тия пари пак, ама нямам пари. О! Има отгоре, мале! Мале! Добре, не сега хреста мирам сериозно. Сериозно, мисля, че съм в космоса. Yes, бе! Не ме чакста. 4 минути сте били горе. 4 минути. Много бързо мина между другото. Да, и на нас много бързо ни мина. Ето много лата ми въртеше. Брат! И не се издайвахме! Какво спрежеш?